Здравейте хора, намираме се в Ловен парк, град София. Днес ще полетим с FIMI Mini 3 SE. Това ще ми е втория полет с този дрон, защото първият не се оказа много успешен, поради факта, че бяхме на Пампорово, кулата Снежанка. Всички, както знаете, и аз знам, но не го прецених когато трябваше. Около кули и около антени не трябва да се лети, защото се прецаква обхвата и не стават много хубави шотове. Днес надявам се да нямаме абсолютно никакви технически проблеми и да си тестваме напълно малкото сладко FIMI Mini 3 SE. Айде! Здравейте хора! Ето ни отново на поляната. За първи път сме на поляната. Здравейте хора! Тук сме вече на поляната, където ще тестваме нашият FIMI Mini 3 SE, как лети. Пуснали сме вече дистанционното и самия дрон и понеже имаме само една батерия, ще гледам да съм много бърз и с теста, и с летенето, и с всичко останало. Така че ето го нашето малко дронче, вече е хванало GPS сигнал и сме готови да излитаме. Ето сега на първо време той си стои на едно място, както всеки един GPS дрон трябва да стои с работещ GPS. Няма мърдане. Днеска е прекрасен ден и идеално за летене с дрон. Надяваме се, онези кученца да не си харесат нашия дрон, че ще ни трябва. Така, първо да го дигнем малко на високо и да смъкнем към нас гимбала. Ето така. Виждаме се перфектно. Здрасти, дрончо. На първо време ще разгледаме какви са ни опциите. Имаме тук височина, която ни е максималната от 800 метра. Това е тотално извън закона, затова днес ще го сетъпна на 120 метра за нашия тест. Така. Също така добре, да речем, че сме го сетъпнали на 119 метра. Айде, перфектно. Сега следващото нещо е да се тъпнем Return to Home. Това е на каква височина ще тръгне да се издига дронът, когато му инициираме Return to Home. Аз съм го сетъпнал на 100 метра, което ни е за сега перфектно. Така, следващата стъпка ние имаме 3 Flight мода. Единият е Smooth Mode, Normal Mode и Sport Mode. Smooth Mode е още познат като Cinema Mode. С него всъщност възможно най-плавно се движи дрона и прави перфектни гладки видеа. Тук имаме File Save, който е Return to Home естествено и минаваме нататък на снимките. Имаме фото, т.е. снимки, фотосайз, което е 8 мегапиксела, извинявайте, или 12 мегапиксела. Аз съм го стъпнал на 8 мегапиксела, защото ми е на full screen. White balance съм го оставил на auto, color си е на auto, за да видите какви цветове вади самия дрон. Като направя някои снимки, ще ги посна после във видеото. Следващото нещо ни е Image Transmission. Това ни е дистанционното. Тук принципно е хубаво да се зададе 5 от 5,8 ГГц и Hardware Decode, понеже ние се намираме в момента в градски условия. Когато е в градски условия, всички знаете, че 5,8 се държи много по-добре от 2,4. Имаме калибрации тук, батерията, така и общо взето това е. Нямаме друг апдейт на фърмуера, дрон се намира на 6 метра от нас, така че, забравих, едни от най-хубавите неща, това са ни Intelligent Flight. Това са ни всъщност quick shot-овете. Имаме Tap to Fly. Това е, мисля, че са подобни на waypoint-ове, които тапваме върху картите и там отива дрона. Имаме си waypoint-ове. Имаме Follow Me версия 3.0, което според FIMI върви много добре. И аз сега ще го тествам след малко. Имаме орбита. Орбита всъщност не върви много добре, защото
За съжаление не е като на DJI-ските дронове, просто цъкаш, т.е. просто скролваш около Point of Interest и всичко се получава. Не е точно така. Тук трябва да скролнеш към самият обект, който искаш да летиш и да отидеш до него и да се върнеш и така той да го запамети AI на самия дрон. И спайрала, всички знаете какво е. Имаме трипод мод, курс код, Fixed Wing, SAR и общо сега ще тестваме някои от тези модове. Нека първо почнем с Follow Me-то, защото много хора харесват Follow Me-то прекалено много и искат да видят как се държи той на ефтини дронове като този, който всъщност няма Optical Avoidance, т.е. няма avoidance на някакви obstacles и така. Сега ще зададем да е малко по-тъмно, защото принципно днеска е слънчев ден. Задаваме и видео. Има си Quick One видео, Quick Shots, панорама. Забравя да кажа. Видеото, което може да бъде на 4K на 30 кадра и 2,7K на 60 кадра в секунда, както и 1080p на 60 кадра в секунда. Сега ето ще се селекна себе си. Записваме и сега ще видим на Follow Me как ще ме траква този дрон. Go! Давай! Траквай ме! Тракваме, бе! Да не повярваш! Здрасти! Фими! Ако тръгна да бягам, какво ще стане? Да, продължава да си ме траква. И наваксва всъщност, което е много добре. Браво на него! И тук имаме и Surround, я да спрем това и да пуснем Surround-а да обикаля около мене. Сега да ще ме загуби. Загуби ли ме? Да, загуби ме. Тук съм. Фими, тук съм. Ето ме. Погледни към мен, ако можеш. Така, това съм аз. Насам. И го! Да те спрем, че отиваш много към дърветата, да летим напреде. Ела насам. Така. Сега да видим от тук. Стоп. И сега го. Давай, почва да обикараш около мен. Да видим как го правиш. Айде де! Не, той не ме е хванал. Сега хванаме. Сарандве на другата страна. Го! Накъде тръгнала, чак? Да. Добре. Аз пък казах човек. Дрон! Накъде тръгна, бе? Дрон! Това всъщност е орбитата. Това е много по-добро от квикшота на орбитата. Да. И това продължава да се върти около мен. Добре, перфектни сме. Нека да те спрем, че нямаме много батерия и искаме да тестваме всичките фичъри. Така. Сега отиваме отново на това и искаме да направим една снимка, да тестваме как ще ни е снимката. Не на таймлапс. Отиваме на снимката. И трябва първо да инсталираме тази опция в Follow Me-то. Smart Track, да, излизаме от него и идваме насам да направим една хубава снимка. На себе си. Ето така. И някакви хора с куча минават. И... Здрасти!
Направихме снимка. Да има още една. По-надолу. Добре. Сега може да пробваме как лети на Sports Mode. Да видим с каква скорост се издига. И да запишем видео. Пускаме да записваме видео. И тръгваме да летим. Чакай да има малко гимбала. С 15 метра в секунда лети в момента нагоре. На 70 метра. Айде, тук е достатъчно. Да се огледаме сега в момента на Sports Mode. Надясно първо. Дай по-бързичко. Да погледнем към Дианабад. Ето така. Дай да направим на Cine Mode. Спуснах го. Ето така. И всъщност това, което е за Long Range тест в градски условия, но аз не съм пуснал на 5,8 ГГц и сега няма да прави много добър обхват, защото има много шум на мрежи тук, но ако го дигна на възможно най-високо, може и този шум да не му влияе чак толкова много. С моя DJI Mini 3 Pro летях до онази кула там, която се вижда в момента на Геми Димитров, и като стигнах до нея, общо взето почти стигнах до нея на 10 метра и почна да губи обхват. Така че DJI Mini 3 Pro в градски условия 900-1000 метра в много шумна среда. Maximum flight altitude reached. Thank you. Благодаря, че ми каза. И сега може да пробваме да стигнем до там, да видим докъде ще отиде дрончето. Но в момента е на 2,4 ГГц, т.е. няма да стигне далеч, аз съм сигурен. Сега ще видим, вече сме на 100 метра, чак ние сме на синя. Да направим на нормал мод, да лети по-бързо. И ето вече почнем да губи малко обхват на 200 метра. Това е защото е на 2,4 ГГц. Триста метра почти. Още имаме видеосигнал. Оп, почна да губи видеосигнала. 400 метра. На 2,4 ГГц, 500 метра в шумна среда да стигнеш. Това си е направо. Да. И вече го няма, така че тръгваме да го връщаме обратно. Вече сме на 58% батерия, така че ще го смътна и ще го пусна на 5,8 ГГц да видим къде ще направи обхвата, как ще го направи. Ето сега даваме надолу малко гимбала. Може да се види как се движи гимбала и как се движи дрона, докато се мърда с гимбала. Да има някакво насичане на картината или не. Ето ни нас долу, където е H-а. Има едно куче до нас. И сега ще инициираме Return to Home да видим. Между другото имаме Precise Landing, което означава, че сега като се връща, трябва да засече пада ми. Дай да видим дали това нещо ще се случи или не. Което ми е интересно. Давай, Фими. Launchpad not detected. Да. Ама сега ще го детекнеш. Защото първият път, като го тествах тази опция, този фичър и засече лънчпада. Здрасти, кученце. Бега тук, че сега ще има едно дронче, което лети. Лети, че чак се къса. Малко накриво каца. Там не ми е пада. Ще видим.
Operating the joystick during return will change the flight path. Давай надолу. Operating the joystick during return will change the flight path. Даваме надолу сега. И ето го лънчпада. Засичай го. Не съм там. Operating the joystick during return will change the flight path. Ето тук съм. Operating the joystick during return will change the flight path. Както да е, няма да каснем там. Operating the joystick during return will change the flight path. Сега ще го направим на обикновен мод, сине по-скоро. И ще го приземим. Operating the joystick during return will change the flight path. Ето го, приземихме го. И сега искам да сменим контрола. Така, искаме да сменим на 5,8 да е фреквенцията. Ето така. И сега ще тестваме вече на колко може да отиде далечина. На 5,8 трябва да е много по-добре обхвата на дълги разстояния. Така, и сме готови. Айде да излитаме. Ето ни отново във въздуха. Пускаме да записва, да се види какво е качеството на видеото. И сега обхватът е перфектен. Излитаме нагоре. Точно към тази кола ни трябва. И тръгваме директно там, защото ни остава 40% батерия, а на 30% батерия ще почне да мрънка, че нямаме батерия. Сега ще кажа, че сме достигнали 120 метра, което е така. Maximum flight altitude reached. Така е, по закон 120 метра. Иначе самия дрон може 800 метра, това супер много ме очуди. 800 метра и най-якото е, че не е георестрикнат този дрон, т.е. може да летите навсякъде. Не, че трябва да летите навсякъде по закон, но може да летите навсякъде. Вече стигнахме 500 метра, все още имаме обхват. Това е на 5,8. – 570 метра в градски условия и загубихме картина. Не, още има картина. 600 метра и още има малко картина. Общо заето се справя горе-долу на 70% как се справя DJI Mini 3 Pro. Защото Mini 3 Pro стигна до 810 метра точно на този същия тест, на този същия път. Да. И сега почва да се връща дрона. Чакаме го да се върне при нас, защото Return to Home беше сетнат на правилното 100 метра. Тоест сега дрона ще се върне при нас всеки момент. Сега ще тестваме файлсейва също. Как работи. Да видим. Чакаме го всеки момент да изгрее. Ето го идва. Maximum flight altitude reached. Значи нашият failsafe работи напълно. Може да сте сигурни, че когато дрона изгуби обхват, той ще се върне там, откъдето е излетял. И горе му пише даже координатите. Ето виждате най-горе, по средата на екрана ги има координатите, т.е.
Ако тръгнете да губите обхват и така нататък, поне знаете точните координати, къде сте загубили обхвата. Това е много полезна опция. Също така много ми харесва този H, който виждате най-долу сега в момента. Това е хома, там откъдето е излетял дрона, т.е. от тук. Нещо, което го има на DJI-ките, на DJI Mini 4, Mini 4 Pro по-скоро и на другите вече по-големи хубави модели на DJI, по-скъпите. На DJI Mini 3 Pro го няма, на 3 го няма, на 2 го няма, на 4K го няма, на по-старите го няма. Аз имам DJI Mini 3 Pro и на него го няма този H, което е много полезно, знаеш къде в момента се намираш ти спрямо. Low battery level, please land promptly. Окей, знаех си, че една батерия няма да ни стигне за целият тест, но това е живота. Поръчал съм още една батерия. За следващите тестове, за следващото летене вече ще имаме още една батерия, с която ще можем да го тестваме напълно навсякъде. Иначе днеска 650-700 метра максимум мисля, че стигна на 5,8 ГГц на този същия тест, който бях направил на DJI Mini 3 Pro. DJI Mini 3 Pro загуби обхват на 859 метра, той загуби обхват на 657 метра, така че обхвата му е горе-долу на 70-80% максимум от обхвата на DJI Mini 3 Pro. Само че Mini 3 Pro струва 1000 и кусур, а пък този дрон струва $200, което е 360 лева. Което съотношение цена-качество този дрон бие всичките в момента DJI. Чакайте, че има кучета тук и не мога да приземя дрона заради тях. Кофти да летиш в парка ети на кучета, но това е положението. Следващия път ще летя сутрин. Много рано сутрин трябва да летя, защото има много кучета тук и те се базикат с дрона. И не искам да бъде хапнат от тях. Ето Launchpad Detected, както виждате, и сега ще се приземи сам на Launchpad, както трябва да се приземи. Кучетата са далече, така че давай дрончо, ти го можеш. Ето аз нищо не пипам. И се приземи перфектно. Перфектно. Low battery level, please charge as soon as possible. Браво, Mini 3 SE. Много добре се справи днеска. Хареса ми, макар че само една батерия. И така е, хора. Когато имате много мерак да летите, носете си повече от една батерия. За щастие, аз съм се поръчал още една, така че ще видим какво ще стане като пристигне. Айде, това беше днескашния тест. Следващия път ще тествам съвсем други неща и ще е много по-дълго, защото ще имам вече две батерии. Айде, чао, хора!